Оказва се, че ако човек иска да знае истината, цялата истина и само истината за фактите от миналото, той трябва да чете не български, а македонски вестници. Ето вижте какво гениално откритие са направили братята македонци. Орфей бара Еуридика у Адот. Да ти преведа, Венелине, Орфей докосва Евридика в Ада. Най-вероятно това значи. Орфей бара, търси. Може би бара е търси. Бара, търси. Най-вероятно. Не е като българското бара. Македонското бара е друго. Орфей бара Евридика у Адот и Орфей стана македонец. Това сензационно разкритие направи Скопския утрински вестник. Митичният певец получи гражданство на бившата Югославска република Македония, заедно с още няколко известни македонци. Сред тях са Александър Велики, Кирил и Методий, българските възрожденци Димитър и Константин Миладинов и Никола Вапцаров. Очаква се и хитър Петър да получи македонски паспорт. Поне ме гледате в Македония, братя македонци, малко сте попрекалили. Орфей не е македонец и не е барал Еуридика у Адот. По-скоро той е македонски журналист, дед го е измислял, докато е пишал, се е барал за арфата. Виж това, че българският хитър Петър щел да взема македонски паспорт, някак си е по-възможно. Това е инкембидон. То бившия македонски премиер взе български паспорт. Що пък хитър Петър да не вземе македонски паспорт? Таман ще му станат два български паспорта. Иначе за Александър Велики македонците са прави, той ще бил македонец от всекъде. Викали са му Саше Великиот. Саше Великиот е бил виден македонски владетел от ВМРО, който е разширил Македония чак до Индия. Даже, братя македонци, записвайте си, защото тя ще ви каже един уникален, неизвестен факт от вашата македонска история. Когато отишъл в Индия, Саше Великиот не е бил сам. Той е водил със себе си и светите братя на македонската азбука Кирил и Методий, които научили индийските слонове да говорят на македонски език. Сега, някои в Македония се кажат, ми то няма говорещи индийски слонове. Той македонски език няма. Като се появи слоновете, веднага ще го научат.